Руска веган инфлуенсърка почина от вероятно недохранване след като близо 5 години консумирала предимно сурови плодове и зеленчуци. 39-годишната Жана Самсонова споделяше за начина си на хранене с хилядите свои последователи в социалните мрежи. Нейни близки съобщиха, че е починала от холероподобна инфекция, която се изострила заради изтощаването на организма и от диетата. Руски медии твърдят, че жената отказала лекарска помощ, въпреки, че се затруднявала дори дори да ходи. Според специалисти, диетата с сурови храни може да има ползи за здравето, но води и до дефицит на калции и витамин D.